Здравейте! Благодаря, че уважихте нашата пресконференция. Първо искам да ви съобща, че идваме от Обществения съвет в Министерството на икономиката и енергетиката. Това, което е новината от днес оттам е, че ще има промяна в ценообразуването. Ще се махнат, има преговори в момента за махане на такса пренос, както и за отпадане на добавките зелена и кафява енергия. Поискахме от министъра да създаде работна група за съставане на рамки, за създаване на обществен надзорен съвет към ДКЕВР. Това предложение беше входирано официално от нас днес и по негова воля ще бъде съставена такава експертна група от юристи, енергетици и граждански активисти, които да създадат такава рамка за такъв надзорен съвет, който да има право на вето над решенията на ДКЕВР. Това е едно от може би най-важните. Другото е, че попитахме всъщност какво се случва с Валентин Николов и защо той не беше отстранен от АЕЦ Козлодуй въпреки нарушенията. Но главната причина да сме днес тук е явяването на избори. Другата от причината е, че какво правим от тук нататък, как продължаваме, какво предстои пред нас, какви изводи си направихме от тази кампания, от всичко, което се случи покрай нас. Защото в рамките на няколко месеца живота за всеки един от нас се промени коренно. То не бяха протести, то не бяха срещи, организации, скандали и какво ли не. Накрая се явихме на избори. Приготвили сме декларация, т.е. тя е в тип отворено писмо до ръководството на всички политически партии, включително и тези, които са парламентарно представени. Това отворено писмо и до народните представители на Република България, на вниманието на всички граждани, както и на вас, медиите. Аз ще си позволя да зачета част от това отворено писмо. То е по-дълго. В него отстояваме изцяло исканията, които поставихме и на протестите, защото смятам, че живеем в една страна, която е подчинена на политически монопол и хора, които дори да имат чиста идея и свята идея за промяна, не биват допускани да им се чуе гласа. През изминалите няколко месеца парламент и правителство, отказвайки да поемат отговорност, доведаха страната ни до политическа криза, която с всеки изминал ден влошава икономическото и социалното състояние на страната ни. Оставката на кабинета на Бойко Борисов и впоследствие разпускането на Народното събрание ние тълкуваме като абсолютен отказ на институциите да се вземат отговорност с разрешаването на проблемите, поставени от нас. Предизвикването на предсрочни парламентарни избори след положени нулеви усилия на правителство и парламент по отношение исканията на протестиращите е пълна подмяна на дневния ред на обществото. Начинът на провеждане на парламентарните избори и съпътстващи ги скандали и съмнения са безспорни доказателства за провала на служебният кабинет. Ние не приемаме този начин за провеждане на избори, нито резултатите от тях, но провеждането на нови, по сега съществуващият изборен кодекс, смятаме, че ще доведе до задълбочаване на кризата в страната и допълнително отлагане на належащи за разрешаването проблеми от обществена значимост, които са от компетентността на Народното събрание и Министерски съвет. Ние вярваме и ще следим с повишено внимание действия на прокуратурата, одобряваме моментната решителност на главния прокурор Цацаров и очакваме да доведе събитията до край, в които ще бъдат ясни за широката общественост всички обстоятелства около случая с бюлетините от Костинброд и ще бъдат подведени под отговорност виновните. В заключение, българският народ имаше шанс да направи своя информиран, свободен и демократичен избор. Всички водещи политически партии имат вина за нарушения ден за размисъл и са съучастници в опорочаването на изборния вод. Въпреки тези обстоятелства, повечето от тях не оспорват резултата, а искането за касиране на избори 2013 от страна на политическа партия ГЕРБ не кореспондира с изявлението за победа на същите. Не бяха отчетени редица по-основателни причини за касирането, като неоспоримите данни за няколко стотин хиляди мъртви души и няколко стотин хиляди бюлетини с неизвестен статус. Само искам да направя една вметка, че относно
неоспоримите данни за няколкото стотин хиляди мъртви души, бе подаден сигнал от един от членовете на Движение за граждански контрол. Той е тук с нас, Стефан Стойков, който малко по-късно ще даде подробна информация. Следователно, и само да довърша, от което е видно, че политическите партии са в комфорт с начина на провеждане на изборите и резултатът от тях считат за легитимен, докато заканите за касиране можем да квалифицираме като абсолютно фасадни. Следователно, избраните за народни представители в 41-то Народно събрание е време да приемат политическа отговорност и незабавно да поемат ангажимент по изпълнение на спешни мерки в посока подобряване политическата, икономическата и социална ситуация в страната. За да гарантирате готовността си да съдействате на гражданското общество, което многократно заявихте в предизборните си кампании. Много добре знаете, че всички политици и лидери на политически партии си сложиха думите на протестиращите в устата. Ние очакваме от всички тях да приемат незабавно изпълнение на нашите предложения и да се съобразят с следните условия, които ние считаме за неотменен компонент от законодателството на една демократична държава, каквато твърдим, че е Република България. В следващите няколко страници сме изброили всичките точки, промяна в изборния кодекс, съдебната система, но сега Янко искаше да документира нещо. Имахме съответно питане и пак ще зададем въпроса през вас, медиите. Бяха хванати 350 хиляди бюлетини, а не се знае колко още са влезнали в изборния ден. С това, че печатите не бяха направени индивидуални или тъй наречените уникални печати, те легализираха точно тези бюлетини. Както видяхте, малките опоненти, които са в момента на големите динозаври, тъй нареченото статукво в момента, не можаха да подсигурят във всички избирателни секции тъй наречените застъпници, което проистича след това, като разгледахме протоколите, се оказа, че в такива секции определено малките опоненти, каквито бяхме и ние, почти нямат гласове. За мен това е показателно и изборния резултат като цяло ние си го оспорваме и казваме, че съответно е незаконен. Всички се концентрирах върху тези 350 хиляди бюлетини. Както виждате в деня за размисъл, както каза Ангел, всяка една партия излезе и направи своята пресконференция и становище по въпроса. Тогава и ние излезнахме в ефира на телевизия, няма да упоменавам точно коя, но не направихме нито едно изявление или накланяне на където и да било. Или към политическа партия да се излиза и да се казва. Което ние всъщност и не бяхме и кандидати. Така че от гражданска позиция смятам, че този ден за размисъл беше ползван от политическите партии за една ефтина пиар кампания и скандала, който възникна относно предизборните бюлетини, нападения и така нататък, за мен е показателен и защо точно в този ден се натрупват толкова факти и се пресичат като пресечна точка. Това може да си го задаваме само ние гражданите. Основното е, че реално не искаме провеждане на повторни избори по тези правила, защото, както видяхте, един парламент, който беше изгонен с под 5% одобрение от българското общество, после се възпроизведе, като едни следващи избори най-вероятно ще направят абсолютно същото нещо. Нека да бъде променен изборния кодекс и тогава да се направят едни честни, справедливи избори, като Стефан Стойков ще ви разкаже защо всъщност смятаме, че те са нечестни и че реално надали в България въобще от 1990 година до сега са се състояли въобще честни избори. Стефане, моля те за мъртвите души. Добър ден. Аз съм депозирал един сигнал до главния прокурор на 14 май. Номера входящия е 7079. Той касае следното нещо. Тъй като аз преди започна да се интересувам по отношение на изборите, стана въпрос в един вестник преди 20 години, се оказа, че има съмнение за изборния резултат. Ще дам само няколко факти. За 40-тия парламент, който се избира в България, в списъците са вписани 6 720 941 избиратели. За следващия 41-и парламент, 2009 година, когато влезе ГЕРБ спечели най-много гласове, вече са обявени 6 973 770
български граждани с избирателни права. Следователно, над 250 български граждани са се появили само 4 години в България. При положение, че прираста на населението, може да се види, че той започва да бъде вече отрицателен и то са сериозни цифри, като повече починат, колкото са се родили. Съответно, възможно е да има граждани, които са станали български граждани по реда на закона за достъп до българско гражданство, но това не са в такива бройки, които биха допуснали такова увеличение. На следващата степен се запознах с един доклад, който е писан преди 23 години. Той е направен във връзка с изборите за Велико народно събрание и ще ви зачета само един текст, който е в заключението. Жалбите сигналите до ЦИК и Миналата комисия за Велико народно събрание показват, че грубо са манипулирани и фалшифицирани изборите през 2010 година. Не само резултат от противозаконната дейност на ЦИК, но представлява добре организирана и мащабна акция от страна на управляващата тогава БСП с помощта на държавните органи и институции. Наличието на положително сходство и синхрон в действията на кметове, органи на местно управление, МВР, армията и военното командване, българските технически мисии, избирателните комисии ЦИК, РИК, СИК, говори за координираност и централно управление. Следователно, още тогава ние сме поставени пред едно положение, в което партийните структури са се организирали с цел провеждане на ни фалшиви избори. И вече 20 години това се случва. Аз не знам защо толкова упорито тези хора не желаят да се постави някаква доказуема или установима бройка български граждани, която биха могли да бъде гаранция за честността на изборите. Знае всеки журналист и всеки гражданин, че се гласува с документ за самоличност. Ако ние установим колко български граждани имат документ за самоличност, ще видим, че те са около 5,5 милиона български граждани. Следователно, аз не знам тези хора как са гласували на тези избори. С кръщелно свидетелство, с акт за раждане. Следователно, тези хора нямат възможност да гласуват, ако нямат документ за самоличност. Това никой не желая да го промени и да го постави в положение, че ние като български граждани участват в избора, да знаем, че са честни и почтени избори. Така че подкрепям гражданите, които протестират в това начинание да имаме едни правила, които да са честни и почтени, когато се явяваме на избори веднъж на 4 години, да знаем, че правилата, които са изготвени за избора, са доказуеми, честни и можем да сме сигурни, че избора е проведен съгласно някакви справедливи принципи, а не съгласно, както се го казва, фалшиви бюлетини, на база на индиански нишки, които се правят по отношение на хора, които се гласуват с фалшиви бюлетини и така нататък. Това е моята цел, да подпомогна гражданите в тяхното желание да имаме един добър изборен кодекс, който да даде началото на един справедлив изборен процес. Само ще допълня и две цифри. По данни на Националния статистически институт в края на 2012 година българите над 18 годишна възраст, т.е. имащи право на глас, са около 6 милиона и 100 хиляди. В списъците на ЦИК са 6 милиона 850 хиляди. Всеки един нормален човек би си задал въпроса какво се случва с разликата, реално. И нещо друго относно касирането. Говориме само за деня, в който трябваше да размислиме реално да вземем своя демократичен информиран избор за кого да гласуваме. Ами, знаете ли, от обиколките в страната се оказа, че има доста купени гласове. С доста хора говорихме по малките градове, е страшно, защото там има един или двама местни феодали, които са стъпили, образно казано, на врата на гражданите и ако не следват инструкциите, или си губят работата, или имат неспособност да си намерят работа, или не им се изплащат заплатите. Защото това е масова практика от години в България, за която всъщност е обществена тайна и ние седиме и мълчиме. Крайно време да изкараме и тези неща напред. В тази връзка да продължа какво се случи и какво успяхме да постигнем. Хубавото е, че за гражданското движение вече има над 15 града, в които имаме вече работещи структури,
които категорично са готови да отстояват нашите искания, които ни накараха да излеземе по площадите и по улиците, и категорично заявяваме, че ще ги борим до край с всички законови мерки и ако се наложи, те се премине и към гражданско неподчинение. Защото дневният ред на гражданското общество беше подменен от същите тези политици, които в момента играят поредния театър пред нас. Как характеризирахме хората, които влизат в парламента? Ами това са едни политически трупове, избрани от мъртви души, като заключение на всичко, което казах. Ако има въпроси от вас, журналистите, няма проблем, задайте ги, ние сме тук да отговорим. Искам само да допълня, понеже много се говореше с изборния кодекс, пак даваме нашите предложения, ако наистина тези политически, така наречените от Дончо политически трупове, имат поне малко доблест и все пак имат желание да си отрежат кола, на който седат, да променят изборния кодекс, да се въведе пропорционална избирателна система с преференции без ограничения обаче, да се осигури равнопоставена възможност на инициативни комитети да издигат граждански листи в изборния процес, да се въведе възможност за озоваване на депутати чрез механизма на местен референдум или самата изборна система, да се намалят необходим брой подписи за регистрация за участие на изборите ние сме ги конкретизирали на 1000 за инициативен комитет и 5000 за политическа партия. Тук имаме предвид, че инициативният комитет е в дадена област, а политическата партия е в цялата страна. Да се намали финансовия депозит за явяване на изборите на 1000 лева за инициативен комитет и 5000 лева за политическа партия. И задължително, това е едно от най-важните неща, да се въведе предварителна или така наречената активна регистрация за участие в изборите. Тогава няма да е нужно да печатаме 8 милиона и половина бюлетини, тогава ще знаем колко хора ще отидат да гласуват и много по-лесно ще могат да се направят самите секции и много по-малко разходи ще имаме. Не веднъж говорихме и за гарантиран равнопоставен, безплатен, свободен достъп до обществените медии, да се допуснат граждански квоти в СИК, във всичките СИК, РИК, и ЦИК и така нататък. Това, което допълнихме, е, че искаме въвеждане на ограничения в мандатите за участие в законодателната и изпълнителната власт, като всяко лице има право да взема не повече от 2 последователни мандата и не повече от общо 3 на съответния пост и длъжност. Това ограничение да включва народни представители, министър-председател, министри и ръководители на агенции, кметове, общински съветници, областни управители, членове на политически кабинети, членове на държавни комисии. И въвеждане на 2 години уседналост като условие за издигане на кандидат за народен представител от съответния регион. Това, което се опитахме да направим и ние, участвайки на тези избори, беше да дадем възможност на хората по места да издигнат своите представители. Затова тръгнахме в тази битка. За съжаление, тя се оказа прекалено трудна. Сблъскахме се с една стена от пари и ние трябваше да борим само с нашия ентусиазъм. Затова и резултатите са такива. Всички тези промени в изборния кодекс, които изчетох и които ние предлагаме, ще дадат възможност на малки организации, местни организации да издигат наистина своите представители, а не централата на партията да спуска своите парашутисти в всеки един регион. Така наистина най-накрая ще имаме народни представители, а не депутати. Набелязали сме и няколко други незабавни реформи в съдебната система, спешни мерки за премахване на корупцията, въвеждане на мандатност на съдите и избори на всеки 5 години. Незабавно прекратяване на всички дори започнали процедура по приватизационни сделки, да не се допуска излизане в несъстоятелност на БДЖ, преразглеждане на разрешенията за проучване на дадените концесии за добив на цветни и благородни метали, както и издадените разрешения за проучване и добив на нефт и газ, с извършване на абсолютно пълен анализ от гледна точка на технология в безопасна и обществена полза. Незабавно спиране на разрешения за проучване и концесии, които не са започнали до преразглеждането. Между другото, това бяха исканията, които бяха и по време на самите протести. Някои от тях са доразширени, други остават конкретни, защото по тези искания, по тези казуси, така и нямаше решения. Искаме пълна публичност на всички концесионни, приватизационни и всякакви други договори и работни програми, които касаят всички дружества и фирми с държавно и общинско участие. Искаме
осигуряване на непрекъснат, компетентен и пълен държавен контрол с гражданско участие. Това, за което говорим през цялото време, за гражданския контрол, това, за което започнаха да си го вкарат в устите и всички политически лидери да говорят за граждански контрол. И моят призив е към тях да спрат да използват този термин, защото граждански контрол се налага от гражданите върху тях, а не те да налагат контрол върху тях самите. Много е важно да отбележим, че благодарение на тези протести, на самата инициативност на гражданските единици и издружения успяха да се създадат тези обществени съвети към всички ресорни министерства. Да, те някъде работят, някъде не, но както виждате, там където благодарение на тези съвети успяхме да изкараме всички, по-голямата част от договорите за производство на електроенергия, започнаха да се обсъждат много важни неща. Да, наистина те все още изглеждат бутафорни, но все пак има и резултат. Искаме създаване и институциализиране на изцяло съставени от граждански организации обществени надзорни съвети с право на вето към всички регулаторни органи. ДКЕВР, КЗП, КЗК, СЕМ и така нататък. Искаме новото правителство да продължи работа на тези обществени съвети, както и даване на право на секретарите на обществените съвети или упълномощен от тях заместник член на обществения съвет да представлява обществения съвет във всяко заседание на парламентарната комисия, засягаща ресора на обществения съвет. И много е важно да се отбележи даване на право на секретарите на инициативата в постоянните и временни парламентарни комисии на инициатива. Най-големият проблем за гражданското общество, с който ние се сблъскахме последните години, е, че когато имаме работещо решение и искаме то да бъде предложено и обсъдено в такава парламентарна комисия, трябва задължително да отидем при някой народен представител от някоя парламентарна група. И когато тези парламентарни групи са в позиция един на друг, примерно БСП и ГЕРБ, едната не приема на другата, другата не приема на другата и ние сме в колапс. Тоест няма работещ начин. Затова даваме това предложение секретарите на тези обществени съвети да имат право на инициатива вътре в тези комисии, парламентарни комисии. Така ще се даде възможност наистина на гражданските организации да участват в политическия живот на страната, а не да седат само отстрани и да си блъскат главата в стената. Също нещо искаме да стане да се дадат такива обществени съвети към всяка община и да се даде право на секретарите на обществени съвети или упълномощени от тях си заместници да представляват обществения съвет във всяко заседание на общинския съвет. Задължително е всички прозрачността, за която говорихме, заседанията на обществените съвети да се излучат по телевизията и онлайн в интернет. Това, което успяхме да постигнем в Министерството на енергетиката. Това е част от тази прозрачност, за която се бориме. Всички говориха и за партийните субсидии. Не веднъж и ние бяхме упреквани, че нашата цел била да минем 1%. Не, нашата цел никога не беше да минем 1%, не искахме да променим нещо в тази държава. И докато някои популистки се казват, че ще се откажат от своите субсидии, но не го правят, ние имаме малко по-различна позиция, както обикновено. Смятаме, че партийните субсидии трябва да бъдат намалени. Не може една обществена организация да седи на подаянията на съмнителни структури и на дарения от частни фирми и да се твърди, че тя обслужва обществен интерес. Затова даваме предложение тази субсидия да не бъде повече от 1% от минималната работна заплата за един получен действителен глас годишно. За всички партии, които са минали 1% или организации. И може би нещо, което най-накрая ще доведе така и държавата до малко по-работеща администрация, е незабавното въвеждане на електронно правителство с цел спиране на корупцията по ниските етажи на властта и улесняване на всички административни и здравни услуги. Това електронно правителство е като НЛО в нашата държава, само се говори за него, но никой не го е видял. Там също имаме нашите позиции, там също се бориме, защото тези административни спънки, които се случват на ниските етажи, така наречени на властта, в администрациите спират и бизнеса, спират и обикновения човек, да не говорим за здравната система, там нещата са под всякаква критика. Продължаваме напред, както виждате и с тези нашите искания, показваме, че ние не сме отстъпили назад, ще се бориме с всички сили, които имаме, за да променим държавата и
към така по един достоен живот, да водим всеки от нас да води достоен живот, а не да бъде на ръба на оцеляването. Ако имате въпроси, сме на среща. Приемаме и градивна критика. Българско национално радио, как ще коментирате искането за касиране на вота от победителя в изборите? Беше описано в писмото, но аз съм длъжен да го кажа като наше мнение тук и сега. Значи, от гледна точка на това ГЕРБ излезнаха в началото като победители, в последствие искат касиране на изборите. Значи, пред някои хора звучи популистко становище от някои членове, а от другата страна пък искат касиране. Вие как ще го тълкувате като журналист това нещо? Каква е тази позиция? В смисъл дали е център, ляво, дясно, да, отказ? И ние по същия начин, както вас го тълкуваме. Двустранно. Демек няма твърда позиция според мен по въпроса. Политическият цирк продължава, кукловодите си водят своята театрална група, парламента се рециклира, същите влезнаха вътре, тези, които бяха изгонени оттам, всъщност същите сега са вътре. Единственото, което е променено, че те взеха исканията на протестиращите, сложиха си ги в устата, изговориха много неща, които ние до момента не сме видяли в този 23 годишен преход. Някой от тях да има наистина волята да ги направи. И сега сме убедени, че няма да го направят. Ако наистина има такова желание, те ще приемат тези искания, защото това е обобщен анализ на всички искания на протестиращите. Забравили сме да включим в бързината и приватизацията на ВМЗ Сопот и на други големи държавни предприятия, които са сложени вече на тезгяха и само чакат някой да ги разпише. Искам да допълня само като отговор. Задавахме един въпрос в една от телевизиите. Колко струват кампаниите на тези политически партии и тогава ще харчат нашите пари, които те взимат от нашите субсидии, защото в същия момент хората в Девин нямат болница и умират по пътя за Смолян. И вече там случаите придобиват ужасяващ мащаб. Преди една седмица бяхме в Девин, а в Смолян видяхме с инициативния комитет от Девин. За съжаление на една от дамите, която участва, нейна роднина беше го споходила същата нещастна и нелепа участ. Да почине в линейката, докато пътува към Смолян, за да му се окаже спешна медицинска помощ. Затова при тези правила, при тези нарушения, които коментирахме, купуване на гласове, притискане на хората в малките населени места, принуждаването им да гласуват в определена посока, мъртвите души, мисля, че ги споменах, те излизат и искат касиране заради нарушаване деня за размисъл. Колко поразии направиха преди това и те няма ли пак да се възпроизведат? Днеска имах така удоволствието да се запозная с адвокат Кашъмов, който е ръководител на правния екип на програмата за достъп по информация. Той отговори последния начин. Разделям въпроса на две. Може ли всъщност един е юридическата част, всъщност реално може ли да се касират тези избори, а другата е чисто политическата част. Има ли смисъл да се касират тези избори? Аз при тези правила и при тези условия, които сме поставени да ходиме на уж демократични избори, питам също и себе си и вас, има ли смисъл да правиме нови такива избори? Ако имат политическата воля да направят тези промени, ако не, ние ще сме отново на улицата и по площадите. Мисля, че е ясно. Благодаря. Весела Веселинова, Канал 3. Вие сте хората, които помогнахте да падне правителството на ГЕРБ, но какви са механизмите, с които може да защитите своите искания, тъй като се изправяте срещу едно статукво, независимо от коя партия? Казахте самите, че политиците изговарят вашите искания, използваха вашата енергия и в момента отново влизат в парламента. Вие какво става? Със сърце и истината. Сега ще ви кажа точно как. Значи всички тези политици, аз ги наричам бацили и кръвопийци, които в момента обратно се впиват в плата наречена България, те са там с една цел. Да продължават да раздържавяват, да продължават да съсипват икономиката на страната с цел лично облагодетелстване. Инструмента, който ползваме от тук нататък да казваме истината, ето ще ви кажем и в момента. Здравната каса за нас не е необходима и трябва да бъде затворена, закрита веднага. В момента, в който
е създадена, вече не трябва да я има. Създадоха редица механизми, посредством които те източват държавата. Те се впиват по таи, даже в момента са готови част от партиите да теглят заеми, които да са международни, за да стабилизират България, но това за мен не е решение. Те ни превърнаха в едно сито и понеже българи на едрото камъче остава вътре в България, а ресурса му всичко изпада от джобовете извън България. Как ще постигнем нещата? Ами от тук нататък ще им казвам истината в очите. Какво направиха те? Продадоха Нефтохим, продадоха ЕРП и сега същите тия хора се връщат и казват, ние ще оправим икономиката. С какво? С какво? Те продадоха всичко. С какво ще оправят икономиката? С рамките, които ще наложат? Не се лъжете. България, докато не върне своето статут и своите икономически стълбове, пари в България няма да им. Цената на българския човешки живот явно не е на показ и въобще за тях не е проблем. Както виждате, 1 600 000 българи за 23 години се стопихме, това си чист геноцид, но това тях не ги плаши. Гражданите трябва да ги плащат. И затова апелирам към всеки гражданин. Другия път не да излиза пред Народното събрание, а да отива директно пред домовете им. Този, който е разписал даден договор, дали ще за продажбата на ЕРП-тата има дом. Значи както монополите стигнаха до нашия дом, ние ще стигнем до техните домове. Този път няма да има протести пред парламента, ще има протести пред домовете на отговорните лица. Персоналната отговорност, които гражданите трябва да търсят, от тук нататък трябва да ги мотивира. Трябва да отива, когато излиза такъв човек на улицата и знаете, че е пряко отговорен за това, което се случва, нека да го наричаме с истинското име. Не да седим и да му казваме политик, народен представител, защото те се крият в момента зад имунитета си. Това е истината. И когато дойде време за избори, забележете как гласува държавната администрация. Много е интересно. Много интересен процент държавната администрация как гласува определено за управляващите или предишните управляващи. Това става въпрос за хиляди хора. Как така тези хиляди хора да имат едно и също мнение или това мнение им е налагано? Някой трябва да помисли и по този въпрос. Защото всички викат политически чедър върху престъпниците, върху това. Не, просто те са се страснали. Това е срастване на властта с мафия, с всичко. Срастването е на такова високо ниво, че в един момент, когато хвърлят 20 лева на гражданите посредством пенсии или майчиски, за да затишат напрежението и ние свеждаме глава. Не, ние не трябва да свеждаме глава. Не трябва да мислиме на края на месеца как ще си платиме сметките, а трябва да мислиме кой е виновен за това нещо. Налагат го, за да реално да нямаме възможност и ресурс да мислиме в различна посока. Колкото и да ни мъчат, колкото и да правят, истината ще излезе наяве. Рано или късно тези хора определено няма да са на улицата. Тя ще им потърси отговорност. Гражданите ще им потърсят отговорност. И нас да ни няма, повярвайте ми, съчмата е търкулена надолу по наклона. Ние ще я добутаме до край. Оттам нататък какво ще се случва, защото ефтиният популизъм в един момент, януари месец, отваряш хладилника и не виждаш нищо. И от този ефтин популизъм човек си прави равносметка какво точно е направено. Нищо, просто майките и бащите ни умират, защото нямат възможност да си позволят лекарствата. Децата естествено не се радват на никакви първи 7 години от живота си, по проста причина, че са ограничени. Хората, които са над 18 годишна възраст, работят за преживяването си и за да заплащат пенсиите, които преди време беше изтеглен естествено пенсионния фонд. Ние всички трябва да поемем отговорността си от тук нататък. Видите ли някаква корупционна схема, каквато и да е, на каквото и да е ниво, сигнализирайте до конкретните органи, а ние пък ще сигнализираме до вас, журналистите. И всички заедно трябва да поемем отговорност да не спираме до край да се борим с това нещо. Защото в момента страха в обществото е много голям. И само да допълня, Янко, във връзка с тези механизми, за които питахте, не веднъж предупреждаваме, че на следващите протести няма да има Янко, Дончо или Ангел. Няма, защото ако смятаме, че благодарение на нас държавата не можа да се дестабилизира по време на протестите, бяхме подтиквани не веднъж да поискаме оставката на президента. Успяхме да задържиме тази емоция, осъзнавайки, че паднали президента, държавата излиза в абсолютна дестабилизация и в предгражданска война. Следващия път няма да ги има тези хора, защото ние се оказахме на гребена на една вълна, за която ние не бяхме предвидени. Появихме се от нищото и никой не очакваше. Според нас, за там бяха подготвени други лица.
След това се видя и, че други лица влезнаха сред протестиращи и започнаха да разцепват групи и да правят различни крила, което беше умишлено направено. Никога нито един от нас не си приписа, че е лидер на протеста. Напротив, ние казахме, че сме медийните проводници, че лидерите на протеста са обикновените хора, които са там, а не ние, докато други започнаха да се издигат като говорители, като лидери на протестите и видяхте докъде докараха нещата. Смятаме, че такъв план, дори да звучи все още конспиративен, той го има за дестабилизация на държавата. И ако политиците, които са в момента, нямат достатъчно разум да започнат да променят механизмите държавните механизми за участие на гражданите в управлението, а те са тези, които изборих и още много други, и този граждански контрол, за който говориме, тези политици накрая наистина ще понесат персонална отговорност, която ще им се потърси от хората на улицата. Защото ако големите градове в момента се държат на крака икономически, то в малките нещата са в почти трайна мизерия. Може би Йоанна сега ще ви разкаже, тя ще ви разкаже малко повече за самите механизми на този граждански контрол и как си го представяме, защото именно това е един от начините да им търсим и сметка. Като цяло механизмите за контрол са комплексни. От една страна тези обществени съвети, които ние успяхме да извоюваме пред министерствата, са място, където можем да кажем какво искаме и какви са ни проблемите, а не да се правят както обикновено на неразбрали и недочули и да питат какви са ни исканията през цялото време. От друга страна, механизъм за контрол си остава в крайна сметка и протестите. Вчера, между другото, бившият министър-председател Бойко Борисов каза, че видите ли, нищо не може да се постигне с протести, стига сме скачали, и аз мога да ви кажа, че от това заключавам, че точно пък това е начин. Защото най-много от това ги е страх. Основният механизъм за контрол е обществения натиск. Нашата работа тук е да развием това движение за граждански контрол, за да можем да посредничим между обикновените хора по градове, институциите и да оказваме натиск отвън и отвътре, бидейки някакъв мост между институциите и обществото. Накратко. Да, заповядайте, господин. Тодор Левашки е журналист на свободна практика. Вие призовахте да кажем нещо критично, ако имаме. Разбира се, само да е градивно. Казвам следното. Защо допускате грешки относно философията и начина на упражняване на властта? И от тая позиция искам да ви попитам, защо не искате да създадете партия? Защо не искате да сте лидери? И може ли без лидери една политическа и дори гражданска формация? Тоест, вие смятате, че властта трябва да я контролирате, т.е. да я използвате чрез контрол. А аз ви питам, а защо не участвате във властта, тъй като това е основното за силата на вашето внимание и предотвратяване на тия трупове и фалшификатори, за които вие говорите. И тук ви питам, ще назовете ли фалшификаторите и политическите трупове, за които вие отдавна говорите, или така просто ще се обявява, без да ги посочите поименно и по политическа принадлежност? И последен въпрос. Вие сигурно сте чули изявленията на партията БСП, която се готви да возглави новото правителство. Чухте, че много от изявленията на лидера на партията, Сергей Станишев, отговарят на това, което вие говорите. Тоест, след като се доказа, че политическа партия ГЕРБ е именно този труп вонящ, за който става дума, вие ще приемете ли поканата на Станишев и съответно трите управляващи партии да проведете един разговор, на който да връчите това, което вие сега прочетохте? Ето това са моите въпроси.
Благодаря ви много. Искам първо да ви отговоря за лидерството и за дали ние ще сформираме партия. Една от най-големите наши грешки, когато тръгнахме по този път, беше, че не успяхме да съберем всички инициативни комитети в страната и да вземем общо решение дали да участваме на изборите. Времето беше много забързано, това беше и наша основна грешка, за която ние си признаваме и я приемаме като която всъщност да надграждаме. Ако се стигне до там да се създава политическа организация, то това решение ще се вземе от всички тези структури, създадени в цялата страна, а не еднолично от нас. А относно лидерството, не искаме да бъдем лидери, не защото някой от нас не може да бъде лидер на мнение или да бъде лидер, а защото смятаме, че това е един провален модел. Този провален модел го виждаме и в ГЕРБ, виждаме го и в БСП, виждаме го във всички партии на прехода и смятаме, че трябва да промениме този начин на мислене. Докато всички лежат на тезата, че един човек може да оправи цялата държава, то ще продължаваме по същия начин, който е до момента. Това, което споменаха и колегите, трябва всеки един от нас да поеме лична отговорност за действията си и да покаже на дело родолюбието си. Защото в противен случай един човек няма да дойде с магическата пръчка и да оправи държавата. За един човек става въпрос за вашата партия, която трябва да промени. Не вие лично и тримата, а става въпрос за вашата формация. Със съответната програма, която използвайки ревизията на избирателния кодекс, за което Социалистическата партия говори, на следващите избори вие да се явите като самостоятелна политическа сила и да туширате останалите трупове, за които вие говорите, ако сте в състояние да направите това. А не да говорите за контрол. И до кога ще бъде това? Разбира се, този контрол може да бъде осъществяван и при наличието на вашата партия. При наличие на партия, държавния, т.е. обществения контрол ще продължи. Това нещо не трябва само да ви кажа, че това нещо е поставено на въпрос, но не може само синдикално ние да го решим. От гледна точка на това, че достатъчно хора подкрепиха под градове и най-малкото, което ние смятаме за необходимо е да се допитаме до тях. Тече в момента такъв въпрос към всичките. Ще има отговор, когато всеки излезе с конкретното становище. А относно това, което казахте за политически програми, по принцип до момента на 23 годишния преход, бих казал само едно: пътя към ада е осеян с добри намерения. Всички политически партии, управлявали до момента, ако им разгледате програмите и ги изчетете, защото аз съм си направил този труд, определено нещата, които бяха написани вътре, на едно на 90% след изборите се хвърлят в кофата за боклук. Вие как може да ме убедите като човек, който е трезво мислещ, че тези програми, които в момента се лансират и слагат на масата, реално ще бъдат изпълнени? Защото аз съм много критичен към абсолютно всички в момента и съмнителен, за което бивам нападан, но смятам, че 50% от програмите, които бяха написали, да ги бяха изпълнили всички тези управляващи, дали ще са БСП, СДС, НДСВ, ГЕРБ и така нататък, и коалиционните им партньори, защото видяхте как се изменят по време на гласуване, мисля, че България в момента ще бъде цвете. Ако не си гледаха в джобовете всички тия хора и през това време да ни обясняват, че държавата не е добър стопанин, а на върха на държавата да бъдат същите тези държавници и да се наричат сами себе си некомпетентни, ако бяха направили път, възможност за демокрация реална, а не да се налагат решенията. Една анкета дали са направили в момента, дали ще се повиши, дали смятаме, че пенсионната възраст трябва да бъде изменена. На 67 години с памперс или да ходим на работа? Това нещо направиха ли го? БСП обяви точно това, което вие искате. Обяви сега. Да. А волята до момента да се направи къде беше? С времето мисля, че доказаха, че обявяването на избори и след избори за нито един от тях не е проблем. Върнете се думите за памперсите назад. Значи не искам... Само искам да ви кажа... Само... Аз исках да кажа, че народът, гражданския народ, в смисъл България, не е необходимо да работи до 67 години или до 65 години трудов стаж. Защото ако вие сте в едно добро здраве, аз мятам, че хората преминали през този 23 годишен преход, които сте и вие,
надали ще доживеят и 5% до пенсионна възраст. Ако смятате да видите статистиката, искам само да ви кажа нещо, че по вътрешни данни, не по НСИ, средната продължителност на живот на мъжа е 68 години. А след 65 ли ще взима пенсия? Добре. Всъщност, едва ли в изказването е имало идея да бъде обиден някой, за което естествено да бъдем извинени, ако някой се е почувствал така. Идеята беше съвсем друга. Казахте поименно да ги назовеме, правили сме го. Това са и 4-мата лидери, които в момента ще се опитат най-вероятно да сформират кабинет или по-скоро ще продължат да си играят тенис матча на двойки. Бойко Борисов, Сергей Станишев, Лютви Местан, Волен Сидеров, Румен Овчаров, Георги Парванов, може би се чака да излезе на сцената. За мен това са хора, които нямат място в управлението. Цветан Цветанов, много са, ще ни отнеме наистина много време, за да ги изброя всичките. И за това не тръгнахме с имена, но... Може ли другите нещо да кажем? Здравейте, искам да ви поздравя с този изборен резултат и дано да сте си направили необходимите изводи. Когато тичахме след камиончетата в февруари месец, вие казахте, че няма да правите партия. По улиците на България имаше над 300 000 човека. Гласовете, които получихте на тези избори, са само 16 000, което означава, че и включително и протестиращите, които бяха на улицата, не са се доверили на вашата партия. То не е ваша партия, на партията на дядо Стефчо Пеев, да ви е жив и здрав. Казвате, че и Дончо и Янко казват, че пак ще бъдем по площадите, ще има недоволство. Това, което забелязвам от 3 март насаме, че успявате да съберете все по-малко и по-малко хора. На 6 март имаше обявено жива верига, на която пред парламента дойдоха само 4 човека. На протестите пред общината, на неделните пред НИЕТ вече не идват повече от 150-200 човека. Няма да ви припомням, че на 28 февруари ви бях поканил във форум Обединение, за да седнем на една маса всичките вие, с Янаки Тиганчев, с Людмила Манова, с флейти, с солджери, нали? За да не се стига до цялата тази неприятна ситуация. Аз щях да се радвам повече да бъда до вас, отколкото да бъда кандидат депутат на ВМРО. Но имаше много агресия между така налечените лидери на протеста и протестите бяха разбити. Но конкретният ми въпрос е, виждам, Ангел, от това, което казваш, Ангеле, правите и чест, нали, че в момента правите анализ на грешките. Това са, нали, грешки на растежа. Но ви пожелавам от сърце да не се превърне в растеж на грешките, което е другото. Но бяхте обвинени от един от лидерите, че между вас има служители на ДАНС. Има ли такова нещо? Не, значи аз съм обещал на останалите протестиращи да задам този въпрос. И платено ли ви е, за да разбивате протестите? Може ли само, понеже беше намесено и моето име, искам само да ви кажа относно тези обединения, които искахте, много хора искаха да се случат. Ами, мога да го нарека така, че чистотата е здраве. И заставам за тези думи, защото не можеш да правиш безпринципни обединения с хора, които имат корист. Користта излезна. Ако не имахме корист за власт, щяхме да сме в първите редици на поне 6 областни града големи и да водиме листите. Нали така? Ние останахме отзад, за да покажем, че имаме морал и достоинство, да не се възползваме от тази ситуация, която беше пред създалата си ситуация. Едни го тълкуват като грешка, други не. Това беше нашето решение. Смятаме, че това беше най-достойното решение. И седиме за тези си стъпки. Обединения, разговори винаги е имало. Има теми, по които нашите идеи се допират и за които може да работиме заедно. Безпринципни обединения, с които да направим просто за да влезнем в властта, за нас не бяха изобщо тема на разговори. Да, приемаме нашите грешки, надграждаме и затова работиме в цялата страна по конкретни каузи.
Никой от нас, поне аз не знам, за себе си мога да кажа лично, не съм служител на ДАНС и никой не ми е плащал една стотинка, а извадих няколко хиляди лева от своя джоб и на семейството ми, за да участваме на тези избори. Така че от тук нататък всеки да си прави сам изводите. Бих искал да допълна, Ангел. Знаете, Християн Флейтата, ако 24 часа или труд, с становището не беше, в смисъл не е грешна информацията, която излиза и казва, че определено други интереси се обслужват или през него, или през това. Значи това е едното. Другото, което става въпрос за Янаки Ганчев, доколкото видяхте, има определено един граждански форум, който е седял от началото до края зад него. Така че ние през това време, докато спазвахме някаква дистанция, определено наблюдавахме, наистина хората ни укоряваха отстрани, но смятам, че запазихме идентичността си. Относно служители на ДАНС, не, аз си работя в частна фирма и продължавам да си работя там. Преди това вече веднъж бях уволнен, но продължавам да си работя и си... Най-лошото е, че плащам и данъци за това нещо, а тези данъци реално не ни позволиха ние като граждани да участваме пряко в изборите, защото тези данъци помогнаха на определените политически партии да работят срещу нас. Затова призовавам всеки един здравомислещ човек да си помисли каква е обстановката и да си направи равносметка сам за себе си и да направи една самооценка и да бъде самокритичен също към това, което се случва и защо не е взел отговорната си гражданска позиция или защо е в страх, защото този страх лишава бъдещето на неговото поколение, на следващото поколение и така. Аз искам да допълна в това, което каза, че 300 хиляди са били по улиците, а реално са събрани 16 хиляди гласа. Мисля, че Ангел го спомена, никога не сме смятали, че ние сме хората, заради които другите излизат на улицата и по площадите реално. Всеки излезна със своя проблем и то на локално ниво. Ние бяхме в София, знаете, че имаше в над 35 града протести. Що намаляха? Ами, в крайна сметка оставиха ни пред затворени врати. Те напуснаха институциите и реално нямаше кой да изпълни нашите искания. Случи се така наречената протестна умора и нещата просто стигнаха до там наистина да излизат все по-малък брой хора. Друго, което е важно и отчитаме като нещо, което трябва да работим и да доразвиеме, предполагам всички знаете, за месец и половина е изключително трудно първо да направиш структури в цялата страна, второ да изготвиш програма за управление на една държава, която да бъде представена пред широката общественост, да бъде убедена, комуникирана, защото пък тук вече се сблъскахме с политическия монопол и бариерата пред медиите, които имахме. И когато нямаш ясна алтернатива, ти вече си задаваш въпроса за кой да гласувам, има ли смисъл да гласувам. Така че това е нещо, което тепърва предстои при нас. Пак казвам, радостното е, че ние вече сме се структурирали в повече от 15 града. Не съм служител на ДАНС, да ти кажа. И само да допълна, понеже може и такъв въпрос да излезе, нито Алексей Петров ми е плащал, нито Румен Вълка, защото го изчетохме и това. Да. Най-интересното беше, че когато се опитахме да се свържеме с автора на такъв тип публикация, се оказа, че журналист на частна практика изведнъж съвсем случайно точно неговата публикация е влезна в точно този вестник. Само за секунда, Янаки в едно телевизионно предаване ви обвини. Беше часове след като Ангел в една медия на опашката на коня каза, че са ви сложили ДАНС на външно подслушване. На външно наблюдение, извинявам се. И 2 часа по-късно, нали, беше... Извинявам се, само понеже остава много малко време да може на колегите журналисти да дадем времето да зададат въпросите си. Само един въпрос, а сега на къде? Напред и нагоре. И никакво връщане назад. Къде е това напред? Нека и аз да ви отговоря, понеже не съм взел до сега думата. Първо искам да кажа, значи аз не съм от началото на протести с тях. Казвам се Михаил Рангелов и съм журналист. В общи линии се получи, ми харесаха идеите, подавах си молба по
имейла и в последния момент, даже в четвъртък вечерта, до събота трябваше да се внесат документите, така иначе от тогава съм с тях. Значи трябва да ви кажа, по време на тези избори, докато другите правиха кампания, ние ходихме по обществените съвети. Аз вместо да правя кампания, съм се връщал в София, участвал съм в обществените съвети по транспорт, протестирахме с останалите железопътни организации против приватизацията на товарни превози, така че в общи линии ние без никаква кампания постигнахме този резултат. Но това само трябва да ви покаже, ние не искаме нови избори. Ние, има нови избори, нашия резултат ще бъде по-добър, защото по-лоша от тази кампания, която проведохме, не може да бъде. Но ние просто не желаем да правим това нещо. От сега на къде, значи първо държим да се запазят обществените съвети. Имаме така успехи в енергетиката, в транспорта се оказа, нали, не казвам, че това е само наша заслуга, но от 60 организации се противопоставиха на идеята за приватизация на БДЖ. И тогава министър се видя принуден, директно прекрати обществения съвет. Но въпросът е, че беше показано, че никой, който има касаене до железницата, не желая приватизацията. В Здравното министерство също ходихме в обществения съвет, поставихме въпроса заедно с Сдружение журналисти за прозрачно управление, за схемата спонсорство за Локомотив Пловдив срещу организирана група за рекет в Агенцията по лекарства. В момента се извършват няколко проверки там. По моя вътрешна информация ще окаже сигнала, че всичко е вярно и че има доста наказани. Така че, вижте, просто няколко човека, като участват в обществени съвети, какво се получава. Като отидат още повече, ние не можем да кажем, че имаме специалисти във всяка една област, но постепенно идват. Така че това е бъдещето. Не се ли получава една огромна говорилност тези обществени съвети? Не, в някои съвети, да. Не губят, докато решат коя тема да обсъдят. Минават около 2 часа. Хора от цялата страна се събират, докато се установят. Наистина това е загуба на много време, енергия и добре, само ако се върнем месец назад или 2, дори нямаше такива обществени съвети, където да могат да се изговорят всички тези неща. Самата идея на този обществен съвет да продължи да работи именно това, лека по лека да се влезе в конструктивно и да се взимат решения и да се слагат на дневен ред важните въпроси, а не да се взимат само решения от министрите, които там са за хикс на брой време, идват и си тръгват. Така че това е една малка победа, това е част от пътя и нали, пътя на къде, от сега на къде е именно там. Борба с ресорните министерства, искане на прозрачност на решенията, регулаторните органи да има надзорни съвети, не само върху ДКЕВР. Всъщност има и няколко конкретни успеха, които могат да се споменат от хората, които ги постигнаха вътре в тези обществени съвети. Наистина, седящите срещу гражданите нямат интерес. Много им е неудобно, когато им се намесят в работата и почват да им объркат плановете. Но щеше ли да се говори за спиране, за премахване на такса пренос, ако не бяха тези обществени съвети, щеше ли да се случи това, което Михаил спомена в Здравното министерство, обществения съвет, щеше ли да се случи спирането на приватизацията на БДЖ, където наистина организациите заедно извоюваха това нещо. Така че наистина трябва да ги направим работещи, за да можем да продължим напред. Другото, което е за нас, освен че тези искания, които ще бъдат входирани навсякъде и ще ги преследваме, имаме и няколко вече локални каузи. Не случайно споменах преди малко болницата в Девин. Това е една кауза, с която си партнираме с инициативния комитет и в крайна сметка всичко, което можем да направим тук в София, ще бъде направено. Наистина, за да могат хората в това населено място да имат адекватна спешна медицинска помощ. Другата кауза е възстановяване на статута на Родопския драматичен театър. Театър с 60 годишна история. В Смолян и областта в радиус 100 км няма български театър, а в същото време, без да насаждам напрежение, искам да ви информирам, че там се отварят турски театри. Мисля, че всички знаете колко е важна тази област за България и колко е важно да има държавна политика в тази посока.
това ще е друга кауза, която ще подхванем и всъщност реално вече сме подхванали. И то заедно с инициативния комитет пак на място. Тоест там са водещите хора, а ние тук от София, предвид това, че институциите са ни на 2 крачки разстояние, ще оказваме абсолютно пълна подкрепа. Като пример, в Сливен се организира концерт с детски фолклорен ансамбъл, на който се събираха подписи за възстановяване статута на Родопския драматичен театър. Сами знаете какво е разстоянието от Сливен до Смолян и всъщност вече говорим наистина за създаване на такива структури и надявам се наченки на гражданско общество. Няма значение, че говорим за театъра в Смолян. В Сливен те също трябва да са съпричастни. Аз искам да ви благодаря за... Имате конкретен въпрос? Понеже времето ни изтече... Да, слушаме. Те са близ въпроси. Кека равни пред закон, Светослав Николов. Като какви се възприемате? Като политици или протестиращи? Като успешни или неуспешни в тези си роли? И другия въпрос тук от Софийска протестна група. Имате ли правна регистрация на движението и така нататък? Много е важен въпрос за политиците. Знаете ли, не се възприемаме като политици, защото политик наричат и Румен Овчаров, и Станишев, и наричат и Бойко Борисов, и Цветан Цветанов. Те са политици. Аз не искам да ме определят и да ме слагат наравно с тях. Искаме да се бориме за достоен живот, да бъдем държавници и да гледаме напред как да развиваме държавата по-добре. И ако наистина трябва да се сравняваме с тях, аз не искам да седя на една редица с тях и да ме наричат политик. Относно движението, той е в процес на регистрация. Съда забави регистрацията с повече от 15 дни. Не знаем защо. Аз пък бих нарекал себе си практик от гледна точка на това и сега ще ви кажа и защо. Защото студения резерв, който в момента се държи от 40% в електроенергията, спокойно може да спадне на 20%. Вместо да включваме павеците, за да разходваме тъй наречената свръхпроизведена електроенергия, може да се включи в случая топлофикация София да мине към НЕК. След като мине към НЕК, може да я разтоварваме, да произвеждаме топла вода на половин цена за гражданите и да обслужваме кредитите, естествено на НЕК и на БЕХ. Затова аз не искам, пак съм го казал и го казвам, България има нужда от практици, не от политици. Искам да ви благодаря за това, че бяхте с нас днес. Надявам се да разбрахте всички, че не сме се отказали. Продължаваме наистина напред и ще се бориме, както го обича да казва Янко, за България до край. Чакай сега да дойдем да се...